Хей, hey, момчета, момичета, здравейте! Правя едно бързо видео, в което искам да ви осведомя просто така набързичко, че в другия си канал съм качил бая музика и това не е нещо ново, в принцип аз качвам тази музика, но бях го занемарил и покрай вирусовите затваряния вкъщи имах възможността да обърна повече внимание на синтезаторите си и на това, че все пак съм музикант. Аз го почти бях малко така забравил, а пък най-много се чувствам музикант от всичко на тази планета и да. В другия си канал качвам музика и искам да ви пренасоча там просто. Ако имате интерес да видите какво съм направил, качил съм бая такива едни бързи видеоклипови, просто мейкинг на някакви бързи идейки, нали, не нещо завършено от начало до край. И съм ги направил така, че съм ги скеджулнал през ден да се активират автоматично. В момента съм качил достатъчно клипове, че да има до 14 следващият месец. Така че със сигурност ще има контент през ден до тогава. Иначе след това съм сигурен, че пак ще съм качил някакви други музики, защото едва ли ще спра просто. Нали? За сега със сигурност има до 14, това искам да кажа. Това е. Просто ако имате мерак или ако не сте от тези, които нали, нови абонатите ми, не знаете, че съм и музикант, заповядайте в другият ми канал, ще сложа линк към описанието отдолу да влезете да се абонирате. И накрая на това видео също така. Това е просто видеото, искам да ви информирам. Затова напоследък много не качвам контент тук в този канал, защото се старая да бъда основно музикант, а не жичка джи техник, защото нали, въпреки че много ме кефя да занимавам с такива неща, електроники, крафтинг, тон колони, нали, хай-фай апаратура и така нататък. Най-много са вълнуваното изкуство и все пак съм артист и ми се иска да се занимавам повече с това. Напоследък, даже доста ми умаля мерака от към техники. Не казвам, че съм спрял. Абсурд, нали? Просто, като че ли имам една нужда от една лирическа пауза с тези неща. И толкова. Благодаря, че сте тук с мен и че ме гледате и надявам се, че ви забавлявам с простотиите си и някакъв път със сериозните си неща и научавате някакви нови неща благодаря на мен. Чао, довиждане и до следващото видео.